Русик, Федор Василев с Калина. 20 Костур завърши паркура с 8 наказателни точки за 65 секунди и 44 скачки. След 22 часа в заведенията не се разрешава присъствието на децата 18 години. Не можеш. Поправката се наложи заради приятел чрез спорен текст в Закона за здравето, според който се оказа, че непълнолетните няма да могат да влизат в кафенета, в които се пуши, не могат да посещават нощни заведения и дискотеки, в които тютюнопушенето е разрешено. България подкрепя държавите, които сега са тръгнали по пътя към НАТО и Европейския съюз, това заяви премиера Бойко Борисов, който откри третата среща на Комитета на министрите по Конвенцията за полицейско сътрудничество в Югоизточна Европа. Близо 10 месеца нашето правителство в лицето на МВР с прокуратурата полага огромни усилия в борбата с организираната престъпност на тези, които Югоизточна Европа има. Надявам се, че на този етап имаме успехи, надявам се, че много внимателно се учим от грешките и провалите, които има допълни Борисов. Полският премиер Доналд Туск заяви вчера, че щетите от наводнения в страната се оценяваха близо 2 милиарда съобщенията. От края на миналата седмица до сега наводненията в Полша са отнели живота на 7 души. Хиляди семейства са останали без дом, като най-тежко е положението в южната част на страната. Контролната среща между отборите на Черноморец Бургас и вице-шампиона на Германия Шалке 04 ще се играе на 18 и 18 часа местно време в Австрия. Наставникът на германците Феликс Магът потвърди положението на глава в разговор с Фреди Бобич и Красимир Балков. Ленинград подаде оставка като менеджер на Портсмут, който по-рано през сезона стана първият клуб от премиершип и спадната администрация, но въпреки сериозните финансови задължения, Портсмут стигна до финала за Купата на футболната асоциация, който загуби минимално Челси с 0 години. Русия победи Канада с 5-2 в срещу четвъртфиналите на световното първенство по хокей на Германия и се класира за битка в следващата фаза срещу отбора на домакините, който надвишва Италия с минималната 1